Здравей, ветеранче. Оле. О, мъга, то пич има канал, бе, брат, в YouTube, бе, човек. Аз мислех, че е само в TikTok, бе. What? Абе, ви виждате ли тъмнилите, бе? То пич прави по-добри тъмнили от 90% от големите ютубъри в България, бе, брат. Аз не знаех, че има YouTube канал това момче, бе. Аз мислех, че качва само в TikTok клипове. Здравей, ма, ветеранче. Що ни пееш? Що ни ме посрещаш, а? А да видим сега баба Стоянка къде е. Баба Стоянка! Добре ми дошъл. Добре ми заварил. Обаче много се притесних. Да, аз обяснявам. Точно днес телефона реши да не се зареди. От сутринта нямам ток на телефона. И сега сигурно ми звънят. Няма да мислиш глупости. Няма страшно. Айде, заповядай. Да, баба Стоянка, ще помоля обаче първо да оправим ляба. Не си ми звъняла и аз не знам, не знам колко, не знам. Много пътя. 10 хляба, да, диабет, един пълнозърни. Гол? Гол нямам. Баба Стоянка, давам ти едно тесто. Много се зарадвам даже. Теле? Да. Перфектно, Добре. идеално. Добре. Даже мога още едно. Искаш ли? Как го плясна? Айде още едно. Хайде, Баба Стоянка, ще помоля да ги вземеш. Да ги взема. Добре, бе, а той безплатно ли ги дава тия работи? В смисъл, какво се случва тук? Защото аз не знам, не съм запознат. Колко ще имат тестиста? От мене са. Аз едното ще го дам на сестра ми. Идеално. Ага. Супер. Идеално. Едното за баба Стоянка, другото за сестра й. Тъй за прави. Да. Браво. Радвам се. Радвам се, аз се радвам. Аз съм, но имаш голяма... Вчера се чухме, да. Вчера се чухме с дъщеря ти, тя ми разказа, днеска ще се видим. Да, добре. И мислимо, баба Стоянка, само да си... Няма кой да мисля. Аз няма кой да мисля нищо, абсолютно. Всичко от сърце и от душа правя. Добре, баба Стоянка, И ти благодаря. за мен също. Сега, оправихме се. Но Айде да правихме ходим. се, айде, бъде. И днеска бързам. Това е уникален контент, между другото, човек. Ето това е бати добрия контент, човек. Наистина брутален контент е това. Нишата, в която го прави е буквално супер малка. Буквално даже нишата е негова само. Никой друг в България не прави такива клипове, брат. Никой друг в България не прави такива клипове. Много ми се искаше RPM просто в България да е една идея по-добра, да може пича да изкарва пари от YouTube, защото съм сигурен, че всичко, което изкарва, той го вкарва в тия хора тук. Много яко. Уникален контент е това, наистина. Аз съм много ме кеф. Тя дорчите Даже са лайквам. приятелки там. Имаш много поздрави. От кого? От Маргото. Тъй ли? Помниш ли? Помня, да. Теле? Говорихме, че говори за тебе, за Да. Сега, Какво? те са специално, сестрата ми ги даде, сестра ми Еленка. За теб нещо Стига да де. ти купиш. Баба Чакай, Стоянка. млък. Не. Но Юрганче вече остарява. What the fuck, брат? Тук има едни такива чорапи, понеже баща ми е Никола, днеска Николден, за баща ти има и къщички за тебе. И това е за тебе. Със здрави. Писано не вътре. Не вътре. Не. Вънка, бързо така. Със здраве ти го пожелавам от Бас якото, брат. Ти, която правиш за мене. И ти пожелавам за бъдеще най-доброто. Семейство да се образуваш, да си щастлив, макар и твърд да бъда, винаги ще мисля за теб. Пичове, наистина, ако има някой път, в който ще ви помоля за нещо, то е буквално да дойдете в на този пич канала, да се абонирате и да му гледате всичките клипове и да го подкрепите, брат. Легит, ако има нещо, къде ще ви помоля някога, елате и вижте и гледайте клиповете на този пич. Ти много здраве. Буквално му помагате само като изгледате видеото, защото той получава атревени от това. Винаги да бъдеш такъв добре възпитан син от родителите. И продължава. И ще продължаваш до край. Ще бъдеш добър. Въпреки някой да те мрази. Ти с добро отвръщай. Много ти благодаря, баба Стоянка. Що? Тя дочка ми каза, че ще се срещате. Дали сте съпили, не, няма значение. Ще уважиш. Тя каза, мисля, че... Просто му гледайте клиповете. Вие се разберете. Това е. Да, днеска ще извънна, ще се разберем. Виж колко е радостна жената. Благодаря ти, бе. Няма. И аз ти благодаря за всичко. За нощите, за всичко, което правиш за мен. Баба Стоянка. Татъм, че се разбираме. И да на още дълго време да ще се се срещаме. разбира се. Да се срещаме. Разбира се. Баба Желавам ти Стоянка. здраве и всичко най-добро. Много ти благодаря. Да, Наистина, изключително много. Да прекараш. Кеф ма как е сложил брошка, човек. Леле. Виж има брошка жената. Приятели, близки, Мега, брат. с родителите. Бъди, продължи да спазваш всичко добро. YouTube дислайк, нещо такова беше. Защото ще получаваш добро. От мен.
от мен, от семейството ми, макар и след да ма няма, ще бъдете пак приятели. Пак ще бъде съобразява с моите хора. Искам да си продължите приятелството просто. Разбира се. Независимо. Може и на едно безалкохолно да седнете. Две думи да си кажете, да си споделите, пак е добре. Това е. Баба Стоянка, много ти благодаря. Нямам думи просто. Няма нищо. Нямам думи. Правя го всичко все сърце. Ти, която ти прави за мен, и аз правя за теб. Много ти благодаря. Няма. Със здраве. Всичко да бъде със здраве. Много ти благодаря. Приятно прекарване на имения си ден. И тъйна нататък, и тъйна нататък. Всичко добро. И много поздрави на родителите, да са живи и здрави, на сестрати, всички да са живи и здрави. И след някой ден ще дойде да се съберем така всички. Айди! За кое? За 14 неделя. Да. Знам, че имаш ходене в Русе. Аз допълнително ще се разберем. Да. Но няма по автобусите такива работи да не съм чул. Да, добре. Аз ще дойда лично, ще те взема и ще те закарам. Добре. Разбираме се. Живо здраво до тогава. Абсолютно. Да. Разбира се. Добре. Баба Стоянка! Айде, всичко най-добро. Много ти благодаря. Направо нямам думи. И аз нямам думи за теб. Всичко прави за мен. Всичко се направи. Леле, жената човек, дето сигурно е трудно на село да живее прена с пенсия, брат. Гледай, даде пари на човека, даде му някакво дяло ли, йорган ли, какво беше, всичко, брат. Каквото има дават хората, what the fuck. Най-лошото, което нощното пътуване през нощта и първата ми думата е едно странично, нали, дете, момче, мъж, да се съгласи да дойде в 12 часа, за лекарствата, те си дете сте стигали, какво би викаше, никой няма, особено няма да намеря такъв човек в този момент. Вярваш ли ми? Да, но в България има такива хора, баба Стоянка. Нека да ги има. И аз съм от тях. Аз съм живяла с добри хора, добро възпитание. Връщаме с нашето времето за татко и какви. Не искам да се поболяваш с тези телевизии, да мислиш, че България е много зле. България не е зле. Има много такива хора като мене. Има много повече, отколкото си мислиш. Има, виждам деца. Разбира се. Болни очакват, транспортация на чакане. Да се оправи всичко. Народа да ни страда. Зато този народ да живее колкото има възможности. Всеки гледа най-горното стъпало да вземе. Днеска пак. Но да се оправят. Това е в човека. Всеки го има той в себе си. Обаче не всеки може да го контролира това нещо. Той на някакъв момент си е сложил GoPro ли? Какво? Най-вероятно. То на тях... На мен на това ми прилича. Един такъв некастен с бодлив път и да влезат вътре. С сопата! Не е решение. Решение. Те вече заслужават. Не, стига, баба Стоянка. Ами днеска 10 път. Правят ти лошо, ти прави добро. Ти ми го каза, бе. Да, ти ми го каза. Ама те ни правят добро. Какво правят? Нищо, който отговаря с лошо, отговорност добро. Нали? Защото каквото правиш на себе си го правиш. Те такова народа направо. Народа го са такова стресира Николайчо. Ето, няма бюджет. Добре, какво ти казах преди малко? Не се тормози с телевизора ти? Николайчо, представиш, няма бюджет. Сега на седми, нали? Няма бюджет, вика. Представи се на тези хора, няма бюджет, не могат да изплатят. Тези хора какво да правят? Не става въпрос за мен. Да, разбирам, ама тези хора имат за какво да мислят. Баби, дядовци, пенсионери са, нали? Разбирам, но Виж колко интересно гледа жената обаче. Е обречен, нали те? Защото ти когато чакаш на някого, винаги имаш шанс да се провалиш. Нали? Да. Когато очакваш обаче на себе си, от себе си да чакаш нещо, тогава вече е друго. Не разбрах причината обаче. В твои ръце. Чакаш ли в момента на държавата нещо да направи за тебе? Не. Обаче си добре. Децата. Така. Децата. Защото си ги възпитала и те се грижат за тебе. Да, точно. Това е работата, баба Стоянка. Не да се надяваш на държавата. Държавата прави достатъчно. Аз мисля, че достатъчно прави държавата. Ти виждаш, че те се надигнаха всички държави. Скай хаос. Аз не съм съгласен с това нещо. Голям хаос. Николай ще живе. Найс.